Повечето хора дори не осъзнават колко захар се промъква в ежедневието им, докато гладът за сладко не започне да контролира всичко. За Мила проблемът не бяха само десертите, а постоянните спадове на енергия след всяко сладко хранене. Затова тя реши да пробва нещо просто. 30 дни с по-малко захар. Първата седмица беше най-трудна. Желанието за сладко се появяваше навсякъде, особено когато беше навън с приятели. Но след известно време, нещо започна да се променя. Енергията й най-после започна да се усеща по-стабилна. Тя можеше да се концентрира по-дълго, да мисли по-ясно и вече не разчиташе на постоянни сладки храни за енергия. Дори настроението й се подобри. По-малко раздразнение, по-малко резки спадове и много по-спокоен ум. После забеляза и още една промяна. Кожата й започна да изглежда по-свежа и по-здрава. Постепенно здравословните навици спряха да изглеждат като усилие и започнаха да се усещат естествени. Намаляването на захарта за 30 дни не направи живота й перфектен, но помогна на Мила да се чувства по-балансирана, по-енергична и много повече в контрол над ежедневието си.